Здравейте, момичета, момчета, приятели, познати, непознати, почитатели на forsales.bg. Аз съм Юлиан Маринов и днес ще правим ревю на един продукт, който не знам как да го направя ревю, но ще опитам. Видя го на картинката, не съм отварял кутията, заклевам се. Ето го къде е. Cosmetic Storage Box. Според това, което виждаме, е кутия за подреждане и съхранение на гримове и лакове и всякакви подобни продукти за дамите. Съжалявам, момчета, днес ще бъдем по-фокусирани върху дамите. Нека го отворим и да видим какво реално има в кутията. Част номер 1 и част номер 2. Така. Много имам чувство, че колегите от магазина се възикат с мене. Така. Това идва ето тук. Обожавам семпли, но практични продукти. Окей, това, което виждаме е, че горе има доста дупчици за... Предполагам, че това са за лакове. Тук има някои по-широки, които, доколкото познавам женските гримове и техните нужди, като замоливи, очна линия и тем подобни неща. Тук имаме едно по-широко пространство и отдолу имаме 4 чекмедженца. В тези чекмедженца, дори те се изкарват напълно, имаме леко плаче, така черничко, мекичко. Предполагам, че за гривнички, пръстенчета и всякакви такива полезни неща. Страх ме да го покажа на жена ми, защото е твърде вероятно да остана без продукт за ревю. Така. Но, въпреки че са 4 чекмеджета, имаме 2 такива плитки и 2 по-дълбоки, които са за явно по-масивни неща от рода на... Представям си тук да влизат пудри, фондютен, малко по-обемисти части от женското всекидневие. Така, тъй като този продукт не е някакси сложен или комплексен, вярвам, че единственото нещо, което мога да направя, за да ви покажа как функционира и дали реално си заслужава, доколко е практичен, е просто да отида до другата стая, да отмъкна няколко грима и да видим как стоят. Драги момичета, моля, не обръщайте внимание, ако не знам как се нареждат тези неща, просто идеята ми е да видим как биха стояли. Нека започнем от прозрачната трубичка. Окей, примерно това е някаква пудра. Няма да правя ревюта на гримове съвсем, но ето, събира се тук перфектно. Червилца, такива работки. Ето, това е по-височко, стои добре там. Това е по-нисичко. Оле, за това ли не отиват парите на нас? Обожавам да подреждам неща. Окей, тук имаме още гримове, които може би ще е най-практично да бъдат в долните и по-дълбоки чекмеджета. Ето, още едри нещица. И това не го казвам просто заради видеото или за да продавам повече бройки от този продукт, но аз лично бих желал да имаме нещо такова вкъщи. Не можете да си представите какво става, когато аз си потърся нокторезачката или нещо такова и трябва да търся измежду всички тези инструменти и принадлежности. Предполагам, че това е правилният начин да се използва. Наистина съжалявам, ако не съм го направил правилния начин, но според това, което виждам, продуктът е изключително практичен. Разбира се, все някой ще се сети и ще каже, ако имам още повече гримове, ами предполагам, че ако си вземете 2 такива кутии, можете да ги сложите една до друга и да ги подредите много удобно под самото огледало, където се гримирате или нещо такова. Мисля, че би било една добра предобивка
особено за жените, които ежедневно се гримират, имат огромно количество гримове, аксесуари, спирали, очни линии, пудри, фондютени и тем подобни неща. Така че, очакваме вашето мнение, дами. Споделете в коментарите дали този продукт ви е харесал и дали искате да разглеждаме във видеята ни други подобни. Въпреки че аз съм мъж, нямам наистина добра експертиза спрямо гримове и дамски принадлежности, но защо не ми дадете някой съвет вие? Нещо интересно, което сте си харесали от сайта и не знаете как точно се използва или дали е достатъчно практично, напишете ли го в коментарите и ще се постараем да го изпробваме. А за вас, господа, да, мога да кажа, че аз също предпочитам да разглеждаме таблети, дронове и аксесуари за коли, но понякога трябва да обърнем внимание и на дамските принадлежности. Окей, това беше за днес. Виждаме се съвсем скоро, но до тогава обърнете внимание на тези две видеа, които ви оставяме, защото вярваме, че могат да ви бъдат наистина полезни. В същото време, ако искате просто да разгледате новите ни продукти, които са току-що пристигнали, обърнете внимание на линка, който ви оставяме тук, или просто кликнете на това бутонче, което се появява отгоре. Аз съм Юлиан Маринов, а това беше ревю за 4sales.bg. До скоро!